Днес се открива 26-тият София Филм Фест. Кои филми можем да видим, как ще се гледат филмите, кои са членовете на журито, гостуват Емира Сталева, изпълнителен директор на София Филм Фест, и Андрей Паунов, чийто филм Януари, вдъхновен от Януари на Радичков. Той пък открива международния конкурс. Добро утро, казвам и на двамата. Добро утро. Мартинско време, но говорим за Януари. Нека да започнем първо наистина от това какви филми ще гледаме. Най-добрите. Най-добрите. Да, целият март има най-добрите филми от света, но така или иначе в момента света е много голямо кино, но военно кино. За съжаление. Но откриваме с филм Прясно пристигнал от Берлин. Двете страни на острието са Жулиет Бинош на Клер Дени. Това се случва днес в 7 часа в зала 1 на НДК. Какъв така, е този филм? Звучи Двете страни на острието. Френски. В смисъл, тематично звучи някакси. В добрата традиция на френското кино, любовен триъгълник с една Жулиет Бинош, която всичко може да изиграе. Но освен откриването, което е много силно, така че заповядайте всички. Освен това откриване, имаме страхотен международен конкурс. Откриваме го с Януари. Балкански конкурс, който има само златни мечки, златни раковини, трите най-големи награди от Сандънс. Което всъщност идва да кажа, че балканското кино не само е живо и силно, а и се харесва, и се показва, и се оценява. Документален конкурс, който също е с едни невероятно добри заглавия. Журито. Кой ще ги оценява? Журито, да. Може би сега трябва да започна с... Всъщност трябва да започна с Олег Сенцов, който трябваше да е в журито, но... Не. Той е на война. В смисъл няма как да е. Но все пак неговото място остава... Държите ли връзка с него? Ами всъщност е последно беше преди седмица, когато написа SMS, че е без каска. Смисълът на война е, на фронта. Без каска. Да, няма каска. Смисъл до толкова. Но... Надяваме се да го видим поне до година, ако не, но, ако не е по-рано. Но всъщност Олег го няма, но неговия филм е тук Рино. И тъй като отворихме думата с украинците, Рино е неговият филм, който беше започнал от София Митингс, което е бизнес платформата на София Филм Фест. Това беше първия пазар за Олег Сенцов, първото място, където излезе с този проект. Сега ще може да го гледаме. И другия украински филм, който препоръчвам, това е Отражение на Валентин Васенович, който стартира от Венеция миналата година и всъщност не случайно го обявиха, че е изключително добър режисьор. Но бяхме започнали с членовете на журито, но и все пак да говорим за кино и за фестивали като място, където може все пак да се съберем и да се почувстваме заедно. Сякаш няма война. Точно така. Лех Маевски е едно от големите имена на полското кино, който е какъв и не е детето чудо. В смисъл, той е композитор, той е художник, той е писател, филмов режисьор. Да, така че е много интересен. Зная, че не е толкова познат в България, но точно в този момент нашата публика да се запознае с неговите филми. Радивое Андрич, добре познат на българската публика, с Когато порасна ще стана кенгуру. Но сега пристига с един филм, който е много повече за цялото семейство. Как се научих да летя. Даже вчера забелязах, че филма, който тръгна преди две седмици в разпространение в Сърбия, вече има 100 000 зрители. Което мисля, че дори за Сърбия е много добре. И Глика Трифонова, добре известната наша режисьорка. Златина Русева, която е документалист, но също така режисьор-документалист, но също така прави един фестивал за документално кино в Брюксел. По този повод даже ще кажа, че на 15 март в Френски институт има една специална тема с един филм Ограбената гора, където Златина ще представи като обща инициатива на София Филм Фест и Милениум. Как да се погрижим за добрия въздух, за горите, които ни изсичат, и за чистата ни вода, и за чистото ни море, и за всички тези неща. Документален. Да. Господин Пълнов, Януари, през март, виждаме наистина прогнозата за времето, сякаш работи с премиерата. Идеално, да. Времето работи за нас. Време ли е за Януари, винаги ли е време за Радичков? Аз мисля, че винаги е време за Радичков.
И да, ето времето го показва, вали сняг. Разкажете ми малко повече за лентата, не, да, но малко повече за кадрите, за снимките. Ами да, аз сега за самия филм няма да ви разкажа. Не. Но ще ви мога да... защото, нали... За времето, през което сте го правили. Не сте го правили само през януари. Да, ами филма го всъщност го завършихме точно когато започна ковида. Между другото. И сега точно това си говорихме на път за тук, че вчера всъщност голямата новина, която никой не разбира, че ковида вече съвсем официално е към края си и в крайна сметка ние ще можем дори на Sofia Film Fest да без никакви ограничения да ходим на кино, да се съберем пак в киното, което според мен е най-хубавото от цялото това нещо, че започва фестивала, че този път вече ще може да има пълни зали и пак да се съберем и да гледаме кино, защото киното е нещо, което се съпреживява и трябва да сме всички заедно. А пък иначе януари е един много специален черно-бял филм. С един страхотен. Няма ли да видим никакъв цвят? Ами, ще трябва да дойдете да видите. Ще бъде ли като списъка на Шиндер с момичето с червената шапка? Ще има ли такива моменти? Има и червени шапки. Има и червени шапки. Но не се виждат. Да, но като цяло вече така мисля, че с този снеговалеж, който имаме последните дни, много добре започва. Времето ни помага всички да влезнат в така в как се казва в настроението. В настроението така за януари, пък то е така бих казал една изненада, но че се радвам, че в крайна сметка ще можем да го покажем и то с истинска публика и да се съберем и да гледаме кино. Как ще гледаме кино обаче? В изминалия ден, ще ви призная, минах по Раковска и видях пред Сълза и смях, Раковска нашия Бродвей, не си, че повечето театри са там, пред Сълза и смях видях буквално опашка хора, които се приготвиха да влизат в залата за представление. Имаме явно глад, независимо какво се случва, имаме доказателство за това нещо, че ни трябва някакво бягство сякаш, поне за малко, нещо, което да ни нахрани отвътре, нещо, което да ни провокира, да ни напомня, че сме хора. Как обаче ще гледаме наистина София Филм Фест? Трябва ни, разбира се, че ни трябва и януари, ни трябва и Радичков, ни трябва, защото наистина аз ще стъпя от януари. Трябва да се гледат интерпретациите на Радичков, които някакси всички... Кой кога е посечел Радичков в последно време, нали? Кога го е гледал? Не го е. А ето и снега мисля, че ни подканя. Тоест, смисъл създава знаци, имаме символи. Но как ще гледаме кино в много зали, както знаем, и в зала 1 на НДК и Люмиер, и Дом на киното, Одеон към 16 с залите, които вижте ни програмата онлайн, нали, за да не ги изреждам всички. Както не зная доколко зрителите са разбрали, но вчера се обяви, че всъщност вече се отварят салоните и няма нужда от зелен сертификат. Не говорим вече за онлайн излъчвания. Не говорим. Там го махнаха от... Прекрасно. Зеленият сертификат за онлайн го махнаха преди време. Така че шанса да се съберем заедно точно, за да съпреживеем киното и да рефлектираме на света и това, което се случва, не само COVID, който, както разбрахме, свърши. Надяваме се наистина. И война. Тези събития действително промениха нормалния ритъм на живот на всеки един от нас и на цялото ни общество. Затова е добре някакси като южна нация да се върнем към нормалните активности, да сме заедно. Особено фестивалите, той идва от фиеста. Трябва да има фиеста, трябва да сме заедно. И какъв по-добър повод от това да гледаме добро кино? Прекалено дълго време гледахме само лоши новини. Да. И е време да гледаме добре. Хубави филми. Абсолютно. Да, защото... Прекрасен... И да се срещаме с режисьорите. Всъщност един фестивал, който може да се срещнете с режисьора и да опиташ, абе, ти що нямаш червени шапчици или имаш ли червени шапчици? Това е целта. Да може да се говори, да може да има срещи. Много благодаря. Цветно приключваме с черно-бял филм. Днес се открива наистина 26-тия фестивал София Филм Фест. Гостуваха ни Мира Сталева, изпълнителен директор на София Филм Фест, Андрей Пълнов, режисьорът на януари, който ще бъде излъчен през март. Най-накрая.